Ти имаш и варианти, някакви такива бързи, които са като сандвич. Има, правим сандвичите. Правят примерно 3 кебабчета с лютелици, имаме пилешко филе, оня ден ми прави новия работник ми прави сандвич. С месото нямаш проблеми, продуктът ти е много качествен, това е ясно. Бургера при нас го прави Андро на барни технолога, който е ейджнато месо, ангус. Но бургери реално в момента с наше месо само при теб има. Ще направим една серия при мен. Социални медии, нищо друго. И това, което прави в момента. С една дума, където си го мислих, аз си го говорих, че ако в социалните медии не знаят, че продаваме кюфтета, Не съществуваш. Последен фуд чалендж с кюфтета. ние граден фон, че сломе. Сломе при 100 евро, който ги изяде най-бързо. Ето, 100 евро. Служи още 10 кюфтета на граден фон. Това е най-якото. Изяждаш 10 кюфтета, печелиш още 10. Още 10. Тия 10 са от тия, къде не са ги изяли другите, ще ги съберем.